Собственикът на конната база е работил 15 години в чужбина като треньор по езда на деца. Като се върнал в родния край, решил това да бъде неговия поминък. Това съоръжение, където го виждате, сме го направили, за да има едно развлечение и за млади хора, и за стари, и за състезатели, по принцип за цялото общество тук от региона. Знаеме, нашия регион не е много напред в нещата, така че ние се стараеме да, каквото може, да го правиме по най-качествения начин. Демонстрации преди старта на състезанието направиха петима от най-малките ездачи. Всички те тренират в Расово. Да, съм уверена в себе си. Записала съм се на конна езда, защото много обичам конете и съм се родила с тях. Не ме е страх от препятствията. Искам да участвам в световна купа. Медали за малките жокеи и аплодисменти от публиката. Това бе наградата за тях, а по-големите бяха класирани според времето, за което преминаха препятствията от компетентно жури. Преди старта почетна купа получи 88-годишната Цветана, участвала в конни състезания в столицата преди цели 70 години. Децата, като качат коня, нали се чувстват така по-бодри. Кога съм била млада и аз, ми е било кеф да яздим, прескачала съм такова. Я съм учила у София централната ездова школа. Състезанието в Расово все още търси мястото си в националния спортен календар. В близките години ще бъде включено и там, ако бъде регистриран спортен клуб според изискванията на Националната федерация по конен спорт.